Цяло лято чакам да ме поканиш. Харесва съм едно ресторанче, но има уникална гледка към рибарския кей с всичките тия лодки, дето се прибират късно вечер. И е много романтично. А после, когато се оженим и ни се родят деца, и ще им разказваме за първата ни среща, нали? Ще си направиш собствена IT фирма, ще се оженим и ще разказваме за първата ни среща, нали? Ще бъде супер! Това ще е първата ни среща. Здравей! Как си? Малко ми е зле. Кафе? Може. Май прекалихме с нощи, а? Май да. Ама как да пропусна последния купон за лятото? Пък и си беше яко, нали? Много е пусто, като ги няма туристите, нали? Да, така е. Светле? Ще ми погледнеш ли лаптопа? Нещо супер яко се бъгна, вчера всичко си беше наред, а не всичко ми е изчезнало. Става ли? Да, да, давай го. И как успя да го вкараш в сейф мод? Какво? В сервизен режим. Това е като... Всъщност няма никакво значение. Сега ще го рестартирам и дано да се оправи. Ако не се оправи, кофти. Ще го оправиш, нали? Светле. Мале, не вярно ще те убия. Цяло лято да не ми се обадиш, значи. Да, да, знам, че не ти е лесно с тия две сладурчета. Как се накака бомбонките? Слушкат ли? Иначе само работа. По цял ден съм на тоя бар. Вчера пихме нещо с колегите. Такова парти за закриване на сезона. Добре ли си? Колко много звезди. В града не можеш да видиш толкова много звезди. А това там е Касиопея. Преди боговете да я качат на небето, е била етиопска царица. Изумително красива. Също като теб. Ти си моя спасител. Нещо месих май алкохол, защото въобще не си спомням как съм се прибрала. С Жоро се разделихме пролетта. Ами като му казах, че ще работя на морето, реши да ми се прави на мъж. А цял година го моля един ремонт да направи, че да се съберем най-после като хората.
Аз като ти намерих работа на морето, ми вика няма да ходиш. Няма ли? Хванах си чантичката и газ към морето. Много ясно, ти нали ме знаеш, аз като си реша нещо. Звънях му, 100 пъти му звънях, ама нашия не си дига телефона. И един ден си седя аз в квартирата и си цъкам нещо и си снете и какво да видя, Жоро си качил снимка във Фейсбук с една руса кифа. Да бе, грозна ти казвам и тя му се натисна, той цъфнала като тиква. Но супер много се вкиснах, направо ми се дорева. И излязох с колата да се поразсея малко. Ама слушай, слушай сега. Значи, карам си аз покрай Брежната улица и се натресох на една спряла кола. Да бе. Отървах се само с един счупен фар. Слава Богу, момчето другата класа оказа някакъв страшен пич, един такъв готин строй. Не вярно, ма! Ма нали знаеш, че не съм такава? Но си проса! Е, добре де, може да сме отишли на кафе. Е, добре де, може два пъти да сме отишли на кафе. Ама една нощ не се брои. Чакай, чакай. Аз най-важното забравих да ти кажа. Жоро ми извънна вчера. Извини ми се. Много съм му липсвала. И техните били направили ремонт. Имаме си собствена стая. Да, нали знаеш, че аз още си го обичам? Чакай, чакай. Добре, айде. Айде, тръгвай. Айде, като се прибереш, отидам на кафе. Нямам търпение да те видя. Толкова много неща имам да ти разказвам. Айде, бягай. Много ми е залипсвала. Ние с Невяна като излезем и цял ден отива. Малко на фризьор, малко на маникюр. Оф, извинявай, сигурно 100 часа съм говорила по телефона. Също бяха само 5 минути.